Шурче. Точен по всяко време. Здравейте, аз съм Весела и днес ще си говорим по една от многото ни основни и важни теми, а именно пубертета. Какво се случва в ума и тялото ти по това време, какво да очакваш, кое как се развива. Колкото повече знаеш и си повече информиран, толкова по-удобно и уверено ще се чувстваш в тялото си, докато то се развива. Какво е пубертетът? Пубертетът е време на големи промени. От порастването на косми на невероятни места, до месечния цикъл, порастване на гърдите и какво ли още не. Това си е много важен период. Знаеш ли, че тези промени всъщност започват от мозъка, в частта наречена хипоталамус? Хипоталамусът изпраща сигнали към тялото ти и в резултат на това то започва да се променя към нещата, които преди малко казахме, окосмяване, порастване на гърди и така нататък. Също така се освобождават специални хормони, които спомагат регулирането на твоя менструален цикъл и също така именно от това зависи кога ще дойде и твоята първа менструация. Кога започва и кога завършва пубертетът? Пубертетът за всеки може да е различен, но при момичетата да речем, този период на промени започва между 8 и 13 години. Между 9 и 10 години започва наплив на хормони в подготовка на тялото ти за всички физически промени, които му предстоят през следващите няколко години. Това е около 2 години по-рано при момичетата, отколкото при момчетата. Тези физически промени, които изпитваш по време на пубертета, могат да настъпят в различно време. Въпреки това, със сигурност ще забележиш тези основни елементи. Първо, растеж на гърдите. Да, може ти се стори, че гърдите ти са пораснали за една нощ, но както вече обяснихме, това е постепенен процес, който отнема време. Гърдите ти ще се развиват няколко години и е важно да помниш, че те могат да бъдат във всякакви форми и размери. Понякога едната може да е по-голяма от другата, може да бъде... То едната винаги е по-голяма, то пише може. Едната може да е по-голяма от другата, гърдите ти може да са малко по-чувствителни, да те боли когато растат. Това, което е важно да знаеш, че стандарт за това как трябва да изглеждат няма. Всички гърди са красиви. Второ, телесно окосмяване. Пубертетът е момента, в който тялото ти ще започне лека по лека да се окосмява. Краката, ръцете, там долу, подмишниците. Всеки има телесно окосмяване, така че просто няма от какво да се срамуваш. Някои момичета понякога имат косми по корема, на гърба или само цяла пътечка. Някои имат дори бакенбарди. Но истината е, че дали искаш да ги махнеш или не си е изцяло твое решение, продиктовано от това как ти се чувстваш. Трето. Промяна във формата на тялото и височината. По време на пубертета ще имаш растежен скок и най-вероятно ще пораснеш малко повече на височина. Също така е възможно ханша и бедрата ти да пораснат, да станат малко по-широки, да се чувстваш малко по-заоблена и когато вече пубертета приключи да си кажеш, боже, аз излизам оттам, от тук с съвсем различно тяло, което е напълно възможно да се почувстваш така, но не се притеснявай с времето с... Всички такива нови неща се свиква. Менструация. Чакането на първата менструация, да, може би може да бъде стресиращо, особено около на повечето от твоите приятелки вече им е дошло. Но не се притеснявай, при всеки го това е строго индивидуално и няма точно определена възраст и дата, на която трябва да ти дойде. Тъй като пубертетът може да бъде непредсказуем, е много трудно да кажем кога точно ще започне и кога точно ще завърши. Има хора, при които пубертетът приключва чак когато навършат 18 години, при другите първа на 16-17 започва, така че нищо от тези твърдения не е изключено и не бива да се притесняваш, защото, както го казахме вече няколко пъти, при всеки го е различно и това е окей, е напълно нормално. Твоята първа менструация може да изглежда като едно от най-важните неща, които се случват в пубертета за теб, но всъщност истината е, че тя е съпътствана с много други физически промени. Например, вагиналното течение. Когато за първи път видиш бяла и прозрачна течност на бельото си, със сигурност това може и да те обърка, но истината е, че това е нещо, което е напълно нормално и то е там, вагиналното течение, за да поддържа вагината ти здрава. Повечето жени, които вече имат менструация, имат някакво течение почти всеки ден, но това е нормално, стига да не те дразни, да не те сърби, да не те боли или пък цветът да е странен, различен от бял
и да има особена миризма. Тогава вече по-скоро трябва да се обърнеш към специалист, за да видите какво се случва. Акне. Акнето се предизвиква от хормоните на пубертета. Тогава кожата ти става по-мазна и е възможно порите ти да се запушат и именно тогава се появяват пъпките. Пъпките могат да се появят както по лицето, така и понякога по други части от тялото, като например гърба, декултето и така нататък. Въпросът е, че това през тинейджерските години е нещо, което е напълно нормално и въпреки, че може да се чувстваш понякога несигурна, нашия съвет е по-скоро да избягваш безбройни продукти и фондиотен, защото понякога тогава може да стане по-зле. Ако видиш, че нещата наистина не са окей, не се чувстваш добре и пъпките не спират да се появяват и да те тормозят, тогава по-скоро съветваме да се обърнеш към добър козметик или лекар-дерматолог, който може много добре да ти обясни нещата и да помогне за разрешаването на случая. Потене. Факт от живота, да. Пубертета се потим повече. Ако искаме да избегнем и лошата миризма, защото понякога и това също се променя, че започваме да миришем по малко по-различен и може би по-неприятен начин, то тогава нашия съвет е изненада да се къпете по-често. Малко повече отведнъж на ден, ако например ходите на спорт, йога, няма значение, веднага след това също да се изкъпете. Това със сигурност би помогнало. И другото, разбира се, е дезодоранти, които обаче, за да имат своя ефект, също е добре да сте минали преди това през банята, защото иначе става една интересна смес, която не задължително е добра. Емоционални промени. Пубертета всъщност не е свързан само с физическите промени в нашето тяло, общо имат и емоционалните промени. Много често е възможно да изпитваш възходи и падения в настроението. Един път да ти е много гадно, друг път да ти е много мъчно за нещо и така нататък. Но също трябва да помниш, че това като другите неща, за които говорихме, е нещо, което е съвсем нормално. Сега обаче, ако например усетиш, че има моменти, в които мъчното настроение вече е прекалено постоянно и не спира да бъде такова, тогава все пак може би е по-добре да се обърнеш към някой възрастен, на когото имаш доверие и да поговорите защо се случва така. Пубертета всъщност носи и много вълнуващи моменти. Не става дума само за кофти промени в тялото, натрапчиви мисли, сдухване и така нататък. Напротив, всъщност това е момента на първото влюбване, нови по-задълбочени приятелства, повече излизане с приятели, опознаване на други хора извън семейната ти среда. Така че това са хубави неща, за които човек трябва да мисли, трябва да си малко по-състрадателен към себе си, да не се съдиш прекалено строго и да се грижиш за това да бъдеш здрав, чист и не на последно място да си информиран. Ако има нещо, което искаш да ни попиташ, може да пишеш отдолу коментар, да се абонираш за нашия канал Love Guide за още полезна информация и ако има нещо, което пък наистина много те притеснява, както винаги съветваме и не само веднъж, дори само в това видео, винаги можеш да се обърнеш към някой възрастен, на когото имаш доверие, за да поговорите очи в очи и честно, а не да се задържа тук. Това беше от нас за днес. Аз съм Весела, чао и до следващия път!